Здравейте, приятели! Днес ще засегнем една изключително болезнена и притеснителна тема, която вече тревожи хиляди български пенсионери и вероятно ще засегне още много. Представете си следната ситуация. Получавате пенсията си всеки месец, разчитате на нея за покриване на основните си нужди, за лекарства, храна, битови сметки и изведнъж научавате, че държавата ще ви удържи цели 30% от нея. А освен това, ще трябва да върнете и значителни суми пари за минали периоди. Звучи като кошмар, нали? За съжаление, това е реалност, пред която са изправени хиляди български пенсионери този месец. Тази информация е критично важна и касае не само тези от вас, които вече получават пенсия, но и всеки, който има родители, баби и дядовци или други близки, които са пенсионери. Ако не сте информирани за тези промени и за новия подход на институциите, може да бъдете изключително неприятно изненадани и да понесете сериозни финансови загуби. Затова ви призовавам да останете с мен до самия край на това видео, защото всяка минута ще ви даде ценни знания и конкретни стъпки за действие. Преди да продължим с детайлите, моля, абонирайте се за канала още сега, ако все още не сте го направили, натиснете бутона "Харесва ми" под видеото и го споделете с вашите приятели и близки, за да достигне тази жизнено важна информация до максимален брой хора. Нека да започнем с корените на проблема. Как всъщност беше преди и какво се промени сега, за да се стигне до това драстично решение за удържане на до 30% от пенсиите и дори за възстановяване на надплатени суми? В миналото, а и доскоро, съществуваше едно общо разбиране и усещане за сигурност, че веднъж отпусната пенсията е нещо постоянно и почти неизменно. Хората смятаха, че след като Националният осигурителен институт, или както го наричаме всички, НОИ, веднъж е одобрил и започнал изплащането на дадена пенсия, то това е окончателно. Промените обикновено се свързваха с увеличение на пенсиите, индексации или евентуално с преизчислявания, които отново водеха до по-висок размер. Концепцията за надплащане или връщане на пари беше изключително рядка и обикновено се асоциираше с случаи на тежки измами или много очевидни административни грешки. Системата до голяма степен разчиташе на добросъвестността на гражданите да декларират всяка промяна, както и на периодични проверки, които обаче не винаги бяха достатъчно задълбочени, чести или пълни. Тази атмосфера на относителна сигурност породи у мнозина убеждението, че парите, веднъж изплатени от държавата, са окончателно тяхна собственост и няма как да бъдат потърсени обратно. Но какво се промени? През последните години държавните институции, включително НОИ и Националната агенция за приходите, НАП, полагат все по-големи усилия за модернизиране на своите бази данни и системи. Това включва засилено кръстосано рефериране на информация между различни институции – НОИ, НАП, Агенцията по заетостта, общинските администрации, дори Агенцията за социално подпомагане. Тази засилена координация и обмен на данни позволяват много по-ефективно и бързо откриване на всякакви несъответствия между декларираните обстоятелства от пенсионерите и реалното им състояние или доходи. Паралелно с това бяха приети и редица изменения в Кодекса за социално осигуряване и подзаконовите нормативни актове, които изрично разшириха и прецизираха правомощията на НОИ да търси и възстановява неправомерно получени суми. Важно е да подчертаем, че фокусът вече не е само върху случаи на явна измама, а върху всяко неправилно плащане. Независимо дали то е резултат от умишлено скриване на информация, честна грешка от страна на пенсионера или дори административен пропуск от страна на самата институция. Основната промяна е, че тежестта на доказване и отговорността за деклариране на всякакви промени, които биха могли да повлияят на размера или правото на пенсия, вече пада изцяло върху пенсионера. Именно това е критичният момент. Въведен е механизъм за ретроактивно прилагане на корекции и за възстановяване на надплатени суми. В най-прости думи, казано на разбираем език, става въпрос за случаи, в които пенсионери са получавали пари от НОИ в размер, който е по-висок от законно полагащия им се. Причините за това могат да бъдат различни. Промени в личните обстоятелства, които не са били надлежно декларирани, административни грешки при изчисляването или отпускането на пенсията, или най-често срещаното недеклариран допълнителен доход от трудова дейност или друга дейност,
който е в разрез с условията за получаване на определен вид пенсия. Сега НОИ е задействал мащабен и стриктен механизъм за възстановяване на тези надплатени суми. Този механизъм предвижда възможността да се удържи до 30% от текущата месечна пенсия на лицето, докато се покрие натрупания дълг, който може да е за минали периоди от години. Нека да навлезем в детайлите, за да разберем какво точно трябва да знаете, кой трябва да бъде притеснен и кой може да е спокоен. Първо, какво трябва да знаете? Правната основа за тези действия на НОИ се съдържа в Кодекса за социално осигуряване, КСО, и в Наредбата за пенсиите и осигурителния стаж, НПОС. Тези нормативни актове дават правомощия на НОИ да извършва ревизиите, проверки на пенсионните досиета и да коригира неправомерно или неправилно отпуснати и изплатени пенсии. Видовете надплащания, които НОИ преследва активно, са няколко. Недеклариран доход от трудова дейност. Това е най-честата причина за възникване на надплащане. Много пенсионери, за да подобрят финансовото си състояние, продължават да работят. Това може да бъде на трудов договор, пълен или непълен работен ден, на граждански договор да извършват дейност като самоосигуряващи се лица или дори да получават доходи от наем, авторски права или други източници, които законодателството приравнява на трудов доход за целите на социалното осигуряване. Проблемът възниква, когато тази трудова дейност не е била надлежно декларирана пред НОИ. Особено остро стои въпросът при някои видове пенсии, които са обвързани с забрана за извършване на трудова дейност или с ограничения в нейния обем. Например, някои видове инвалидни пенсии са отпуснати при условие, че лицето има определена степен на работоспособност или извършва работа за определен брой часове на ден. При превишаване на този праг правото на пенсия се променя или прекратява. Също така има специфични условия за пенсиониране преди навършване на възраст или стаж, които изискват лицето да не работи. Ако тези условия не се спазват и НОИ не е информиран, възниква надплащане. Промяна в обстоятелствата за получаване на определен вид пенсия. Тук попадат редица ситуации. Например, лице, получаващо инвалидна пенсия, може да претърпи подобрение на здравословното си състояние, което да доведе до промяна в процента на трайно намалената работоспособност, ТЕЛК. Ако това лице не премине преосвидетелстване или не уведоми НОИ, но продължава да получава пенсия на стария процент ТЕЛК, възниква надплащане. Друг често срещан случай е при наследствените пенсии. Деца, които получават такава пенсия от починал родител, имат право на нея до навършване на 18 години. А ако учат до навършване на 26 години, но само ако не работят на пълен работен ден. Ако детето завърши образованието си или ако започне работа на пълен работен ден преди да е навършило 26 години, то автоматично губи правото на тази пенсия. Ако НОИ не бъде уведомен и пенсията продължи да се изплаща, то това е надплащане, което ще трябва да бъде възстановено. Подобни са и ситуациите, когато изчезне основанието за отпускане на други видове пенсии, например социални пенсии, които са обвързани с имуществено състояние и доходи. 3. Грешки от страна на НОИ. Макар и по-рядко, не е изключено самата администрация на НОИ да допусне грешка. Например, при изчисляване на размера на пенсията, при въвеждане на данни или при неправилно тълкуване на документи. Дори и в тези случаи, ако се установи надплащане, НОИ е длъжен да го потърси обратно. Разбира се, тук пенсионерът има по-силни основания за обжалване и защита на правата си, но това не отменя задължението за връщане на сумите. Кой трябва да бъде притеснен? Пенсионери, които активно работят или са работили през последните 5 години, което е давностният срок, който НОИ може да търси назад, и не са декларирали този факт пред НОИ. Това е особено критично, ако пенсията им е от вида, който изисква липса на трудова дейност или работа на непълен работен ден. Лица, получаващи инвалидна пенсия, при които е настъпило подобрение на здравословното състояние, но те не са преминали през ново преосвидетелстване от ТЕЛК или НОИ, не е уведомен за промяната. Получатели на наследствени пенсии, деца, внуци, други роднини, чието обстоятелства са се променили, например са завършили образование, започнали са работа на пълен работен ден, омъжили са се, оженили са се и тъйля. Те, че не са уведомили НОИ. Лица, получаващи социални пенсии, които имат скрити доходи или при които е настъпила промяна в имущественото състояние, която ги прави недопустими за такава пенсия. Кой не трябва да се тревожи? Пенсионери, които получават стандартна пенсия за осигурителен стаж и възраст, нямат други доходи освен пенсията си и всичките им данни са актуални и правилно декларирани пред НОИ. Тези, които са декларирали коректно и своевременно всички промени в обстоятелствата си пред НОИ.
Случаи, в които е имало минимално надплащане, което е възникнало поради дребна техническа грешка от страна на НОИ, която вече е коригирана и не генерира натрупване на дълг за значителен период. За да нагледим по-добре ситуацията, нека разгледаме няколко конкретни примера с цифри и житейски ситуации. Пример 1. Гежа Петрова на 68 години. Тя получава пенсия за осигурителен стаж и възраст в размер на 700 лева месечно. За да си докара малко допълнителни средства, тя започва да работи на граждански договор като оператор на телефон за един кол-център за около 300 лева месечно. Работи така в продължение на 2 години, без да уведоми НОИ за допълнителния си доход. Според правилата, ако лице получавате определен вид пенсия и има допълнителен доход, размерът на пенсията може да бъде намален или дори да се преизчисли, за да не надвишава определени прагове. В случая на Гежа Петрова, ако при нейното пенсиониране е имало условие, че пенсията няма да надвишава определена сума при наличие на друг доход, то тогава тези 300 лева месечно може да са причина за надплащане. Да приемем, че заради тези 300 лева допълнителен доход, тя е имала право на пенсия от 650 лева, а не на 700 лева. Това означава, че всеки месец тя е получавала по 50 лева надплатена сума. За 24 месеца, 2 години, това прави 1200 лева. При проверка НОИ установява това несъответствие. НОИ изпраща писмо на Гежа Петрова, в което я уведомява за надплатената сума от 1200 лева и започва да удържа 30% от текущата й пенсия, докато сумата бъде възстановена. Това означава, че от нейните 700 лева пенсия НОИ ще удържа по 210 лева всеки месец, докато 1200 лева не бъдат изплатени. Това ще продължи почти 6 месеца, през които тя ще получава едва 490 лева. Представете си шока и финансовата тежест. Пример 2. Млад мъж, 20 години, на име Георги. Той е студент в университет и получава наследствена пенсия от починалия си баща, която е в размер на 350 лева месечно. Правото на тази пенсия е обвързано с факта, че той учи редовно и не работи на пълен работен ден. През юни 2023 година Георги успешно завършва бакалавърската си степен. Според закона, в този момент той губи правото си на наследствена пенсия, тъй като вече не е редовен студент, но той не уведомява НОИ и продължава да получава пенсия до януари 2024 година включително. Междувременно през октомври 2023 година Георги си намира работа на пълен работен ден. При кръстосана проверка между НОИ и НАП, НОИ установява, че Георги е завършил образованието си и е започнал работа, но е продължил да получава пенсия. Ще трябва да върне пенсията за периода от юли 2023 до януари 2024 година, което е 7 месеца. Общата сума, която дължи, е 7 месеца по 350 лева, което прави 2450 лева. Тъй като Георги вече не е пенсионер, НОИ ще го покани да върне доброволно сумата. Ако той откаже, НОИ ще заведе дело и ще търси сумата по съдебен ред, като тя ще бъде удържана от бъдещите му доходи или ще бъде събрана от съдебен изпълнител. Пример 3. Ген Иванов на 55 години получава инвалидна пенсия с 75% трайно намалена работоспособност. ТЕЛК. Според решението на ТЕЛК той има право на работа до 4 часа на ден. През 2022 година обаче Ген Иванов започва работа на пълен работен ден, 8 часа на ден, но забравя или не знае, че трябва да уведоми НОИ за тази промяна в обстоятелствата си. Неговата инвалидна пенсия е 600 лева месечно. През 2024 година при редовна кръстосана проверка между НОИ и НАП, НОИ установява, че Ген Иванов е работил на пълен работен ден в нарушение на условията за получаване на инвалидната си пенсия за период от 2 години, 24 месеца. За този период той е получил общо 24 месеца по 600 лева, което прави 14 400 лева, на които не е имал право. НОИ ще изпрати писмо за надплатена сума, изисквайки възстановяването на цялата сума. Ако Ген Иванов все още получава някаква пенсия, от нея ще започнат удръжки от 30%. Ако не получава, НОИ ще предприеме действия за принудително събиране на дълга. Сега да разгледаме изключенията от правилата, както и някои подводни камъни и неочевидни нюанси, за които е добре да сте информирани. Изключения. Погрешно надплатени суми по вина на НОИ. Ако грешката е изцяло на НОИ и пенсионерът е действал добросъвестно, без да е можел да знае за грешката, може да има основания за оспорване на дълга или дори за неговото отписване. Това е сложен и често дълъг процес, но не е невъзможен. Важното е да се докаже липса на вина от страна на пенсионера и невъзможност да е знаел за неправомерното надплащане. НОИ е длъжен да уведоми за надплащането, а пенсионерът има правото да го оспори в определен срок. Малки суми.
Понякога, ако надплатената сума е под определен минимален праг, например 50 лева, НОИ може да не предприеме активни действия за нейното възстановяване, тъй като административните разходи биха надхвърлили самата сума. Но това не е фиксирано правило, а по-скоро практическо съображение и не бива да се разчита на него. Срок за възстановяване. НОИ може да търси надплатени суми за период до 5 години назад от датата на установяване на надплащането. След изтичането на този 5-годишен давностен срок, задължението се погасява по давност. Това е изключително важен момент, който може да ви спести много тревоги и пари, ако дългът е по-стар. Подводни камъни. Незнанието не е извинение. Един от най-големите капани е убеждението, че не знаех. Законът е категоричен, пенсионерите са длъжни да знаят правилата, които се отнасят за тяхната пенсия и да уведомяват НОИ за всяка промяна в обстоятелствата, която може да повлияе на правото или размера на пенсията. Тази отговорност е лична. Прекалено доверие на приятелски съвети. Много хора разчитат на информация, получена от съседи, приятели или роднини, които чули нещо или имали подобен случай. Тази информация може да бъде неточна, остаряла или да се отнася до съвсем различен казус. Винаги проверявайте информацията в официални източници, НОИ, официалния сайт на института или от квалифициран юрист. Неактивност при получаване на писмо от НОИ. Игнорирането на писма и уведомления от НОИ е голяма грешка. Ако получите такова писмо, това означава, че НОИ вече е установил проблем. Неговото игнориране води до автоматично влизане в сила на решението за възстановяване на суми и започване на принудителни удръжки. Банкови преводи и наследяване. Много често се случва, когато един пенсионер почине, пенсията му да продължи да се превежда по банковата му сметка за още 1 или 2 месеца, преди НОИ да бъде уведомен и да спре плащанията. В такива случаи наследниците са длъжни незабавно да уведомят НОИ за смъртта на пенсионера и да върнат надплатените суми. В противен случай дългът се прехвърля на наследниците и НОИ ще ги преследва за възстановяване на тези суми. Сега искам да чуя и вашето мнение, вашия опит. Получавали ли сте писмо от НОИ за надплатена сума? Имали ли сте подобни проблеми? Споделете вашите въпроси и коментари под това видео. Вашият опит може да бъде от изключителна полза за други хора, които се намират в подобна ситуация. Не забравяйте да харесате видеото, ако сте намерили информацията за полезна и, разбира се, да се абонирате за канала, за да продължавате да получавате навременна, важна и проверена информация по социални, икономически и правни въпроси, които касаят всеки от нас. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!